chains we broke away, found a code where freedom stays. No banks, no walls. Ето 10 интересни факта за ЖК на Тракия. Най-младият квартал на Пловдив. Тракия е най-новият жилищен район на Пловдив, проектиран през 1968 година от екип, ръководен от архитект Иван Попов. Строителството започва през 1973 година на празно поле. Модерен градоустройствен план, кварталът е изграден по модел на парижките панелни комплекси като алтернатива на сталинската архитектура с цел създаване на съвременна жилищна среда. Първи обитатели. Първите жители се нанасят през 1976 година, като повечето са млади семейства и хора на средна възраст, привлечени от модерните условия на живот. Административна самостоятелност. През 1983 година Тракия се обособява като самостоятелна административна единица в рамките на община Пловдив. Трети по големина в България, днес Тракия е третият по големина жилищен комплекс в страната, след столичните Люлин и Младост. Бивши Тепета. На територията на квартала се намират останките на две от бившите пловдивски тепета, които са били премахнати по време на строителството. Награда за най-добър квартал през 2008 година. Тракия печели приза най-добър квартал за живеене в Пловдив, благодарение на подобрената инфраструктура и условия на живот. 50 годишен юбилей през 2023 година. Кварталът отбелязва 50 години от началото на своето изграждане, като по този повод е организирана специална изложба, представяща историята и развитието му. Социален експеримент. Тракия е смятан за един от най-големите архитектурни и социални експерименти в България, създаден с цел да предложи нов начин на живот на своите обитатели. Първото новородено, първото бебе родено в Тракия е Десислава Терзиева, която по-късно става кмет на село Марково. Тези факти илюстрират богатата история и значимост на ЖК Тракия в развитието на Пловдив.